Аз съм Shadow Hexy, както виждате, днес игра в Minecraft Build Battle. Искам да ви кажа, че аз съм пълен глупак, понеже уж снимах, обаче не съм цъкнал тъпия запис и направих едно нещо, което беше на второ място и не успяхте да го видите. Искам баскетбол. Баскетбол. Съмър. Добре, брат, как ще направя съмър? Как да ти нарисувам лятото? Holy shit, окей. Plot floor. Drag a block here, окей. Пясък. Чай са. Ааа! Изнервих се. Не иска да се отвори тъпто меню. Готово. Направихме пясък. Време е да направим са и малко водица. То по-скоро ще жде по-яко обратното да стане. Чай са. Ето така. Сега да направим едно малко островче. Афа, колко ме е яд, пичове, колко ме е яд. Само такъв приключвам си клипа и викам, о, ес! Втори съм най-накрая нещо яко в клип. И, деам! Казаха, fuck my life! Fuck my life! Нищо да е. Сега пък даже ще спечели първо място, не ми ли вярвате? Ей, сега пък ще видите. What? Първото място е мое. Само ако не е мое, не знам. Трябва да се хвърлям. Как се правиха чадърчетата? Окей. Сега ще ги направим. Така не става ли да се сложи килимчето? Не. Значи настрани не може да се слага. О, фак. Ами, добре ден. Сега ще го оправим. Значи червено с бяло. Мисля, че ще бъде добра комбинация. Ето така. Това обаче малко да го изместя. Ще се наложи да го направя по-голям. И тая кърпа даже смятаме така да я направя. След което да добавя даже и такова. Още една кърпа. Тук смятам да направя какво да направя. Друг шезлонг. Само че такъв. Така. След което ми трябва това. Добре, нека използваме сега пък други цветове. Пак нека бъде с бял, обаче отгоре да бъде синьо. Опа. Пак. Малка грешчица. Нищо де. Смятам, че ще стане красиво. Ето така. Тук да добавим една лампа. Не всъщност не лампа. Може да добавим. Я да видим. Това къде се слага? Не, твърде високо е. Ами, може да добавим ето такъв слаб. Не, твърде път напред идва. Добре, нищо няма да добавяме. Но... рамки може да добавим ето така. Една секунда. Тук има облегалки. Може да направим една палма. Колко време имаме? Оле боже, имам секунди! Фак! Това е акация! Не, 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 палм! Спрусок! Бърч джунгъл! Аз не взех, а добре.
10. Ми... Става, бе. Не е толкова зле. Съмър, добре. Той пич знае какво е лятото. Евала му правя. О, този път снимам. Ще видите. Моето първо място. Оле! Ха-ха! Добре. Това ме кефи, обаче учителя му не ме кефят. Ау, плажен волейбол. Добре, ма къде сте играчите, брат? Иначе да, яко ти е станал, дам гуд за това. Яко. Горе-долу като моето. Само дето имам повече дървета и един шезлонг, който е за слон. Интересно той пич какво се опитал да направи. Чадърите са му мега яки. По-скоро това май не са чадъри, не знам. Не казвам, че моето е най-яко, ама... Така. О, чадъра му ме кефи. Йес, той е пич. Трябва легендари. Легендари. Изгъврете се, бе, дайте му първото място. Holy fuck. Човека се представя лятото като човек. 6 плюс за оригиналност. Уууу! Диня! Само дето това не беше целта, или че ти е яко, да. И това е моето, чайте да си го снимам. Моето прекрасно малко островче. Еми да, има два шезлонга. Мисля, че стана якичко. Охо, тука даже имаме и хора, които се къпят. Еле-ле, браво бе. Дам гуд на това. Колко станаха? Не вярвам, че сме много, ама не сме и малко. Окей, затова леле ще бъде много спорвано. Много спорвано ще бъде. Ха-ха, добре. Това яко му се е получило, ама... Нещо не ми се връзва така в гората. Това пак още повече, по-скоро зесен, ако го беше направил. Кога успял да направи всичките тия глупости, само не знам. Да, водата извира от вълната, да знаете. Ако някой не знае, да си знае вече. Сериозно, това си успял да направи за толкова време. Вау! Стига, бе. Той начин направих много, ама... О! 9-то място с 52 точки. И той е господин сумоборец спечели. Леле, мале. Добре, евала. Но устата му не ме кефи и очите му не ме кефят. Направил ги като палачинки, отде да знам. Не ми харесват. Ама събрах доста точки, рече, но просто имаше твърде много хора и да. Еми, пичове, това ще бъде всичко това видео. Надявам се да ви хареса, лайкът към да го харесате, да оставите при коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Освен това, не забравяйте, линк към всичките социални мрежи може да намерите до официалното и бай-бай!